Внимавайте за кой се жените и се омъжвате. Не го правете на всяка цена. Не го правете, защото тя или той са много интелигентни, красиви, добра работа, хубава заплата. Това е толкова измамно. Много измамно. Просто човека, с който трябва да свържи живота си, този човек трябва на първо място да бъде човек, който обича Господа. А как ще разбереш, че обича Господа? Вижте, винаги любовта към Бога води след себе си последствия. Всеки може да ти каже, че обича Господа и се направи на духовен тук. И да пее, да дига ръце, да цитира стихове. Обаче виж му живота. Ето защо Исус точно това каза. По плодовете ще ги познаеш. Виж му живота на този човек. Той човек дисциплиниран ли? Той човек работлив ли е? Честен ли е? Безотговорен ли или отговорен този човек? Вижте, Святия Дух вътре в нас. Всички тези качества божествени, той започва да ги изработва в нас. И ние започваме да се преобразяваме. Вижте, в образа на Христос. Божиите хора, те са на първо място, те са отговорни хора. Те не са безотговорни. Хора, които обичат. Вижте, ще ви кажа, човек, който не обича другите хора, рано или късно, този човек ще бере ядове големи и тия покрай него също. Ние трябва да обичаме хората. Исус Христос дойде на земята, защото обича хората. Той използва тези, които обичат душите на хората и не само душите, те обичат хората.